посреща малко семейство с вашите български смърти. И тя ми не говоря. Браво! Аплодисменти да не спрат за малото семейство и за тяхните хубаве. Сега, скъпи гости, остат народен българско-ромски обичай. Малото семейство се посреща с смет и пита. Отнасят се кървата да захрани малото семейство и кумовете, за да бъде техния живот слава като меда и вече като хляба. Оркестърът пожелава на малото семейство